Хора, аз съм Стоян. Опа. И... Йо, снимай го. Като тук тренира, ние тъмно влизаме в обезвредното място. И това тъмно тегна да тренира, вижте му къпи, защо. Дайте за мъжа. Давайте. Айде. Хора, вече си имаме хубава стойка между другото. Само дето е от китайския за 7 лет. Да се извикаме и да избягаме, искаш ли? Какво се извикаме? Ей, ще чакай да избягаме. Да, чакай. Тук на стенцето. Хубаво е тук, малко скритичко между едни блокове. Между другото, за да влезнете на мястото, трябва да минете през моста на лютата. Ангеле, айде! Стояне! Гледайте, не беше чуто, защото няма къде да спя. Кавал! Между другото, хора, на видеото ще се вижда доста по-добре светлината. Ние сме в почти пълен мрак. Аз си имам брат някакъв бил в мен. От 4-4 година големия сек. Не, спасявам, че. Ангеле! Славата, да не искам, че някой от тази гражда ще го лепи. Мисля, че тук половината гражда са обитаеми. Нали? Не знам, доста от гражда ми изглеждат. Да, си пойди. Тук самото място е един огромен като паркинг. Вот тази точка. Да, ама, брат. Яви, вот тази точка, бе. Вижте, има някоя червена точка. Къде? Е, тук на стената, бе. Чакай, сега ще се опитам да я изумя. Не отвърти тук. Е, там се вижда една червена точка. Хора, не знам вие дали виждате, има една червена точка. Не, ето, тук не се не вижда и без това. Ама не, бе, има червена точка. Там, бе. Това е крипи, бе. Те ви някои граждали се отваря на вас. А, да, бе. Но не изкочи някой педал. Спокойно, бе, удари се в шахтата. Спокойно, бе. Е, видя ли? Кво? Не, чакай, бе, някой има. Бъде някой ще изключи от тук, аз си там. Знаеш ли какво ще седе по-назад и ще взимувам? Ходи, аре. Хора, ако кажете бъзло съм. Брат, хора, искам тук 5 лайка на този клип, защото ние тук си бъзло, ние тук може да взимувам живота. Това гараж е... Гаджето ти писал между другото. Това гараж е... Това тук мисля, че са били гаражки. Това гараж мисля, че е обитаем. Буквално все едно още някой го ползва. Ами не, ала. Знаеш ли тук? Иди на червената точка. Ето вижда се на кадъра, се вижда червената точка. Ало тук. Хора, виждате ли, тук пред тяло ще видиш червената точка. Виждаш ли? Ира точно тя съм, Ира тя. То съм на стената, бе. Нищо не виждам, бе. А, не чуя. Тапунги е. Това, бе. Сега ще се случи. Това просто си не фигрейше. Къде трябва да бъде? Това горе-долу си е просто ни гаражи. А, махни фенера, че се смяна. Това. Да. Мани фенера се види. Е това, бе. Мани фенера. Е това, бе. Виж го, е това. Да, е, ето е. Кво е това, бе? Това е такова, бе. Това е такова, бе. Ти чу ли по-тропа? Да, е, аз чух, че нещо тропа. И по, ме готве! Дай, само ще ме отпадаш. Дай, само ще ме... Мале, пичо, бе, нещо пуша на тропа. Нещо трупна. Нещо отгоре трупна, не се ебавам с вас. Ние сме бахти, дючите. Е, светлината от това слънце... Попито ти звъня. А кой трупа, бе? Но е те трупата на деца от рампата, бе.
Хайде отиваме. Хайде. Я ви пластам. Ай, извинете, да. Те опитам. Тия гаражи колко време не се обитават? Ясно, не се обитават. Ма не от хора от коли. То се значи от коли, ама тога гледам колко графити има долу. Това не е много страшно, мъртле. Буквално ние гледаме вече по трока. Да. Червената точка е някакъв стикер. Не знам, да. Почва как тази лампа светна от само себе си. Тя като сенсор ние... Паяц, да бъде, вижко, паяка, брат. Не гледай нагоре. Не толкова много паяци. Как ми каза, не гледам нагоре, са почти. И аз. Тя гаражи, ако се обитава, ние трябва да много някакъв друг. Ето, ето. Ето, някой даже е влизал. Еги, еги! Влизали са Велизар, виж. Влизали са Велизар. Как разбрах? Това е на Велизар. На някакъв приятел на Велизар подписа, брат. Е, тук се драскат колко си искат. Ето го, ето го на Велизар подписа. Скит. Пичо, няма как тия гаражи просто така, брат. А, в принцип, това гараж, брат, се разползвам, но днех пише да заведатся от графите. Да. Ай, кай, любая въпроса. Тия гаражи се ползват, ама се влизат някъде другаде. Така, какво тази ще дебе, как свети оттам, брат? Това трябва да го махнам, някой ще изпочкат нас. А там не е процеп, че там. Да, разбираш ли? Да, отгоре има процеп, чайте да ви поста. Трябва да другу. Чайте, сега ще изправя малко. Да молвим. Майко, какъв пак! Отгоре, отгоре има някакви такива. А, не, по шахта. Да, не, по шахта. Колко не са ти, брат? 7 минути. Брат, сериозно ли? А ли беше страшно ключе? То не е страшно. А, мама, че не е. Спредам място, това и място е изоставено. Някакво просто своя тапничка на ръчко да се стресне. Да. Все някакъв пранк. Мъплюса. Мъплюса. Вижте, ако е лава. Ма, кой се снимува? Ах, е, пак на Велизар, по си съм рот. Велизар, тия гаражи, как така са ги намраскали? Чайте, поне видим дали някой гараж може да отвори. Добре, той е със сигурност не може да отвори, тъй като няма дръжка. Чайте, гаражи са тотално напълни. Не, всеки... Има някаква табуретка, сега ще ги зовем. О, да. Я звам вчера. Да. Yeah. Това е тук просто един подземен гараж, сега ще го снимам. Тук не мога да го снимам вътре, че. Разбираш ли? Вътре на почалката. Тук да видя кой е вътре. Хара, тук е нещо. Полен мрак. Не мога ще покажа новата стойка на стоян Петров Гейминг. Пиши някакъв чичок на това. Сколяба. Дайте да снимам се. Пичо е, не ми спай ли? Колко са? Аз ще филим да направя няколко кадера, чули. Да, направим към няма. Изоставям, аз ще кричим по зъла. Изоставям паркинг. На мен това ми заприлича на тунел, ама не е тунел, никакъв слушаш. Викам, на мене това ми заприлича на тунел, ама не е тунел. Не, това е състояние гаража, чухме. Някой направо пранк, от сега кам, там, връщам се там. Това е пранк. И тъй като се остане човек, хората се излучи нарочно, мен гледа да не го ръща много пенца. Това са хората от вънка, да. Знам, че хората. Това си обясни. Като че това е мастенчето? Това ти много пуска така, ми да за 10 минути да погледате. Яко място? Добре, да не бича ми на толкова на ръмата, представиш ли се? Ще спорти си. Да. Да, я от тук да подключим. Пиша, това беше какво? Кратък, но лапи, че не озвучи. Не, пак имаше видео.
моето завръщане отново. Е така. Да. Но такова гадно завръщане. О, ши! Мисля, че това е просто един изоставен паркинг. Тези шахти, ако се чуят, за какво служат хората, като си, да си мият колите и водата да отива тук долу. Водата да се стича надолу, да. Да. Като това го има и на автомир. Това тук е имало лампа, там е имало лампа, там. Всичко е изборено. Реално тази останала тук е човек. Нали? Там мога да не е изгоряло. Примерно. Няма как, въртикори ще са нови. И обяснение защо не иска да се скъси. Да, сигурно не иска да се изгоряло. Аз имам сензор също такъв на села на лампа. И брат, минавам покрай нея, минава се брат няколко секунди и тя се сгасява. Не, не става. Там имам пъсвече от втората минута на билото. Еми, това билото хора, няма да ви харесва. Ах, така му сега години, разъкавам се пени палец. Да го дирам да харесва и да го взвеш преди. Бях Астар Троп Гейминг. Чао!